Повечето хора не знаят, че има остров в САЩ, който никой няма право да посети. Толкова е скрит. Дори и да се опиташ да се доближиш, веднага ще те отблъснат. Това място е напълно забранено за обществеността. И което е още по-лудо, това място е само на няколко мили от един от най-натоварените градове в света. Но този остров има мрачна и мистериозна история. В продължение на десетилетия той бил дом на строго секретни правителствени експерименти, опасни тестове, включващи смъртоносни болести. Нещата били толкова рисковани, че трябвало да ги държат далеч от континента. Какви експерименти? Никой наистина не знае. Файловете са заключени и достъпът до острова е ограничен. Представете си място, толкова ограничено, че само високопоставени служители могат да стъпят на него. Какво наистина се случва там сега? Защо все още е толкова строго охраняван? Някои казват, че това е заради това, което все още може да бъде скрито, но истината се пази в пълна тайна. И това мистериозно забранено място се нарича Плам Айланд. Според вас какво крият там? Напишете в коментарите. Не забравяйте да харесате и да се абонирате.